Уважаеми дами и господа, нататък предстои интригуващ матч за вакантния шампионски пояс. Къде е пояса с асистентката? Вакантния шампионски пояс на Max Fight за формат MMA в категория до 77 кг. Боят противопоставя силни съперници в спорт за трофея. Продължителност на срещата 5 рунда по 5 минути. Шепански! Аплодисменти със състезателя от червения ъгъл Мариан Димитров. В синия ъгъл на ринга е представител на град Киев, Украина. Боец 13 мача в професионалния ММА с опит в граплинга. Многократен шампион на Украина и световен шампион по ръкопашен бой. Моля, приветствайте Владислав Шепански! В червения ъгъл на ринга е сребърният медалист от световното по бойно самбо Казабланка. Боец от Стара Загора, който притежава и бронзов медал от световното първенство в Сочи. Многократен медалист по борба. Моля, приветствайте Мариан Димитров! Реферът в боя Пламен Петров. Първи бой за титла на Max Fight 44. 5 рунда по 5 минутки. Новата поясът на Max Fight категория до 77 кг. Мариан Димитров с 8 победи, 6 от тях с нокаут и 2 поражения. Хубаво дясно крушен на 27-годишния старозагорец. 13 професионални срещи за Шепански и 9 загуби за него. Сега обаче добре прихвана крака на Мариан. Пробва и да го закачи. Захвана вратът му. Това е опасно. Успя се отскубне от булдог чолка Мариан Димитров и сега той е в доминираща позиция. Успели да завърти Владислав Шепански? Не, справи се. 37-годишният украински ветеран. В серия от 8 поредни победи се намира Мариан. Със сигурност много трудно нещо може да го пречупи, при положение, че както и собственикът на Max Fight потвърди, интерес към него има от някои от най-големите вериги, включително от Bellator. Тази вечер, доколкото ние разбрахме, има сегрегации от тази верига, които ще проследят внимателно изявите на Мариан. Ще ви зададем и една тайна. До края на годината ще дойде в България и представителя на Bellator за Европа Джон Кавана, треньорът на Конор Макгрегор. Ляво косе се и още едно. Прав много ляво косе се добива Мариан Димитров. Ляво ще измени опъкът в главата на Шепански. Добра серия беше това на Мариан. Той няма намерение да се отказва и
тук някъде ръката му беше прихваната, обаче тъкмо ще я да кажа, че може да продължи с безмилостните удари в лицето на Степански, който опитва някакъв вид защита. До момента тя се изчерпва само в прихващането на врата на Мариан. Не може да задържи захвата. То не се съпротивлява. Матчът може да бъде спрян всеки момент. Пламен Петров, легендата, е много близко да го направи. Степански трябва бързо да се измъсне, ако иска матчът да бъде спрян. Почервенява изцяло главата на Степански. Той ще понече да се изправи в случая. Не успя да го направи. Сега добър захват тук на Мариан Димитров. Успя да вкара краката и сега може би ще го неки чоти. Отказва се за Степански. Нокаут за по-малко от 2 минутки. Мариан Димитров е шампион на Макс Файт категория до 77 кг. Девети успех. При това пореден за българина, който направи своя ММА дебют през 2012 година. Тръгна с две поражения от Мирослав Бакарджиев и Светлозар Сабов. А за последно беше играл през декември, когато нокаутира Жоао Пао де Каравалио. Отлична работа за Мариан Димитров. Победа с технически нокаут за Мариан Димитров! Ще покана на ринга господин Любен Чуприлов, който ще връчи заслужено извоювания шампионски пояс на Макс Файт в категория до 77 кг. Забявайте вие, госпожице. Както винаги си скромен, само че към теб има интерес от една от най-големите вериги. Какво ще кажеш повече по въпроса? Ами, да, точно така, има интерес от една от най-големите вериги на света. В момента съм водят преговори. В принцип имаме договорка. Чакаме подтверждение. За матч. И да се надявам всичко да е нормално в моите очаквания. Аз продължавам да тренирам здраво. Чакаш ли толкова бързо да се развие твоята кариера? Наистина си възвръщате във всяка една кариера, в която участваш в своите срещи. Вижте, като всеки един или млад младеж, който започва да се занимава с спорт, има своите амбиции. Аз стартирам с загуба, която всъщност ми даде много. Никога не съм искал с ММА, но все пак, като ме набива, и аз искам да бия. Не мога само да бия. Влизането в категория 77 кг беше изключително тежко за мен, но както виждате, днес съм 50 кг. Вероятно, че може да бъде от тези месеци. Съжалявам за което, но... Успехите, желаем!